Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате на нашия имейл. Цветомир Цачев се интересува какво е наказанието, ако един пилот тръгне на старта преди да са угаснали светлините. Тоест, ако направи фалс старт, по какъв начин ще бъде санкциониран. Интересно е, че в спортните правила на формулата няма точно ясно конкретно наказание, което пилота получава тогава, когато направи фалс старт. Възможни са общо взето 4 сценария. В крайна сметка може да бъде наказан с 5 секунди, които примерно да бъдат добавени към времето му, когато спре в бокса. Може да бъде наказан с 10 секунди и може да бъде наказан с stop and go, т.е. специално влизане в бокса 5 секунди и stop and go 10 секунди, т.е. влизане в бокса 10 секунди и излизане от бокса. Така че реално наказанията са 4. Възможностите за това ти да получиш едно от тези различни наказания са свързани с нарушението, с това какво е последвало от него. И отново стигаме до голямата тема за решенията на рейс контрола, за това по какъв начин в крайна сметка се преценява ситуацията във всеки един конкретен случай. Сега, ако това наказание, примерно, излезе много късно или състезанието бъде прекратено, евентуално може да се получи наказание с преместване назад за следващото състезание. Ако има и примерно инцидент, какъвто да речем беше случай в Унгария миналата година с Валтери Ботас, тогава едното наказание се наслага към другото. Не че Валтери направи фалс старт, но може да се получи подобна комбинация. Така че това е което общо взето можем да говорим най-кратко на този въпрос. Да, при всички случаи има наказание тогава, когато се направи фалс старт. Сега вече как точно се отчита фалс старта, мисля, че сме говорили доста. Във всеки един автомобил има транспондери по пистата, по цялата стартова решетка, всичко се следи изключително прецизно. Спомняте си един старт пак на Ботас в Австрия, който дълго време беше обсъждан как точно успял да го направи, но в крайна сметка правилата са наистина така формулирани, че да дават възможност за различни наказания спрямо това какво точно как се е случило в конкретното състезание. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.